Чуваме и сирени. И един пожарника за камион. И не знам какво става. Пожаря ли сте гасил? I make noise like turbines. I control machines. Unless you're smooth like a hind. Call me your Здравейте, казвам се Кази и съм пожарникар. Адреналинът е точно това, което ме кара да се чувствам жива. Скачала съм с бънджи, скачала съм с парашут, карам кросови мотори и бих казала, че съм много добра. И след всичко това нещо реших да се запиша в Академията на МВР. Исках нещо повече, реших да не е само тръпката и удоволствието и затова реших да скоча в огъня буквално. Униформата и цялото бойно оборудване понякога тежат точно колкото мен. Но това не ми пречи да опълвам шлангове наравно с мъжете от екипа. Ето това са раклите с шлангове. Това, мили хора, е шланг, не е мъркуч. И се скопчава по този начин. Това, че съм 50 кг, изобщо не ми пречи да се справям с отговорността, която нося. Също така умората и напрежението от дългите 24-часови смени не ми тежат. Хвърлям се в пожара без да мисля за себе си. Просто съм готова да помогна в ситуацията, фокусирана съм и готова да действам. И да знаете, че има и по-страшни неща от огъня. Какво е по-страшно от огъня ли? Мамино синче в комбинация с доминантна свекър. Последната ми връзка беше перфектна, но в нея имаше и трети човек. Майка му. Не съм си представила, че 25 годишен мъж не може да взима сам решения. Постоянно питаше майка си какво да яде, какво да облече, къде да отиде, да се върне ли пак при нея. Вечер за лека нощ се чуваха, сутрин за добро утро. Това наистина така. Не направя компромис с себе си и няма как да преглътна такова нещо, а да отида и да живея с техните просто абсурд. Аз искам мъж на място, който да знае какво иска от живота и най-вече да иска мен. Това аз да съм му номер едно. Повече мамини синчета не. След тази връзка не съм имала сериозни отношения с никой. Просто не се чувствах готова, докато не видях Алек. Когато гледах неговото представяне, наистина си представях, че говори на мен. Просто слушах го, стигам до края, пускам си го от начало и гледам го и така и си представям, че говори на мен. 5 пъти го гледах, човек. 5 пъти. Да започнем така. Аз съм Алек. Приятно ми е. И на мен ми е приятно. Аз съм Габи. Мале. Привет. Здравей! Аз съм Алек. Аз съм Габи, приятно ми е. Радно се запознаваме. Аз също. Много съм притеснена. Аз също съм спокоен. Аз също. Двама сме. Надявам се, моето идване да не те е притеснило. Не, даже ме отпусна. Аз съм пожарникар, вече уча 4-та година. Ще бъда инженер по пожарна и аварийна безопасност. Това не познавам такъв човек. Радвам се, ще бъде много Честно забавно. почитание за което. Наистина. Браво. Много Много хубаво си изглеждаш. хубава. Не. Ти изглеждаш много. Благодаря. Супер лъчезарно момиче. Много хубава и приятна енергия витае около нея. И много ме впечатли. Вау, виж какви арки има тук. Чудесно е. И спокойно, не се притесняваш само. Не се притеснявам, е много вълнуващо. Прекрасно е всичко. Много съм впечатлена от Алек. Започвам да усещам пепероди в стомаха. От тук нататък не знам какво може да стане. Здравей! Ами, Катерина, Габи, приятно ми е.
впечатляващо влизане имаш. А моето влизане мисля, че е много ефектно и много запомнящо се. Не мисля, че има второ такова. И няма и да има. Какво прави човек за един мъж? Да, за една любов, моля Обаче се. е много красив. Много. Аз въобще забравих какво да му кажа. Просто вървя и го гледам. Даже сърцето ми не знам. Оля, аз като видях през прозореца ми стана лошо просто. Защо? Защото изглежда много добре. Наистина. Чудесно. Хайде на здраве, ние явно сме Трябва.